Разбрахте, Андрей Новаков е тук, евродепутат. Добре дошли. Здравейте. Казвайте сега какво се случи. Най-оптимистичният сценарий или най-негативният? Аз не бих отишъл в нито една от двете крайности, нито ще, се, ще прибързам с аплодисментите, нито пък ще бъда прекалено критичен. Факта е, че за първ път в историята си Европейския съюз тегли такъв заем, защото ударихме тавана Колко на... Колко е заема, да кажем, на зрителите, които не са... 750 милиарда. Обаче си мисля, че в момента хората, които ни гледат, ще преценят това, че е цинизъм на фона на хората, които губят работните си места, губят заплатите си, ние да говорим за милиарди и за трилиони. Тя ги интересува как ще стигнат тези пари до хората, как ще стигнат до компаниите и как ще се изправим економически. А ги питам да ви кажа честно как ще стигнат до България, защото вие видяхте, имаше една версия, според която ние може да се окажем донор на Европейския съюз mm -hmm. и то не е българско изчисление, то беше на международен институт. Тоест не само нищо да не получим, а просто да плащаме. Сега, според последното решение, мисля, че се приеме на Макрон и Меркел, нали така? да приемам, че това е преобладаващо. Аз, аз видях, че има колега, който е изразил такова предположение, че можем да внасяме повече, отколкото получаваме. Именно и това бе и страха на хората. което е малко неловка ситуация, защото би било странно да не знае как функционира европейския бюджет, но за сметка на това аз винаги съм на разположение да поясня. Айде да пояснявайте. Според Европейската комисия ще получим 15 милиарда евро, от които трябва да върнем 3. В, което... в България ще влязат 15 милиарда евро. Такава е прогнозата на Европейската комисия, че ако имаме нужда, бихме могли да се възползваме до 15 милиарда, от които трябва да върнем 3, което прави разлика от 12. И ако някой успее да докаже, че 12 е повече от 3, ще засенчи и Архимет и Питагор взети заедно. Аз разбира се нямам претенции да го правя. Така че няма шанс да внасяме повече, отколкото получаваме. Нещо повече. България е на второ място сред Харватия по получаване на такава помощ на глава от населението. Простете на брутен вътрешен продукт. Само Харватия е пред нас. Ние сме на второ място по обем на помощ, която ще получим. Така че аз съм спокоен. И не само, но и от европейския бюджет, това, което очакваме е да получим с 10% повече, отколкото сме получавали преди. Тези пари за какво ще бъдат използвани? Те ще бъдат ли предназначени за едно, друго или трето? Трябва ли да доказваме програми, нужди, загуби? Или те можем да ги вземем и да ги употребим както намерим за добре? за справяне с последиците от COVID-19. Тук трябва да похваля Европейската комисия, макар да не си пада много по похвалите, особено предварително. Но не се създава допълнителна бюрокрация. Няма нови институции, няма нови програми. Има един допълнителен фонд, а вече съществуващите европейски оперативни програми, които ние всички имаме, ще бъдат допълнени нагоре, така че ние да можем да подкрепим селското стопанство, фермерите с благодарение на оперативната програма Конкурентоспособност, предприятията, които са пострадали от ковид-кризата. Така че запазваме инструментариум, експерт, институции, министерства, които управляват европейските фондове. Просто ги увеличаваме с 750 милиарда, реципрочно за всяка държава. Сега, кажете технически това как ще се случи. Искаме пари хикс на брой. Нали казвате до. Ние можем едно да поискаме, друго да поискаме. Те обаче как ще бъдат използвани? в отделна сметка ли ще бъдат? Или трябва да кажем, това ни трябва по тази програма за селското стопанство, това ни трябва за здравеопазване, това ни трябва за образование, това ни трябва за ресторантьорите или за каквото и е да било друго. На разбираем български, а, така. Европейската комисия се оказва, че е най-добрия и надежден кредитополучател в света. Има много висок кредитен рейтинг, което и дава право да получава кредити с много ниска лихва и за много дълъг период от време, забележете, трябва да ги погасим тези пари до 2060 година, 2058, което е доста дълго време. Благодарение на това, че тя може да се възползва от толкова ефтин ресурс, може да го разпредели към държавите членки. Така че, ако ние имаме нужда, да кажем, от регионална здравна инфраструктура, благодарение на нашата оперативна програма Региони в Растеж, тя ще има повече пари, с които може да изградем повече здравни служби, които да се грижат за здравето на хората в по-отдалечени места, в които в момента, например, няма. И те са по-рискова група, защото са по-възрастни. Много рано е да говорим за механизъм, защото предстои този план да мине през Европейския парламент, през Европейския съвет, а това ще отнеме време и аз лично ще бъда много внимателен за това, как ще задължняваме не нашите деца, забележете, а нашите внуци. Така че трябва да бъде с много ясни критерии и то по начин, по който да сме сигурни, че няма да създадем Европа на заемите след време защото предлагам следващото поколение да е европейци, а не длъжници. Ето защо а, аз бих подкрепил идея Европейския съюз да има собствени приходи. Дали ще облагат трети държави, които внасят мръсно производство в Европейския съюз, дали ще са интернет гиганти, които спестяват а, данъци, но външни приходи от някъде, където можем да гасим а, тези дългове. Долу... Е. Добре, обаче, а, вие знаете, появиха се спорове вътре в самия Европейски съюз, предпазливите страни, като Дания, като Австрия, като Нидерландия, които отказват нали, да бъдат раздавани ето така пари на хората, а, на държавите и на страните. Въпросът е как ще, ще бъдат разпределени, като заеми, с какви лихви или като безвъзмезна помощ. И такъв спор се появи вътре в Европейската комисия и между Европейския съюз, страните членки на Европейския съюз. Съотношението е две към едно. 500 милиарда ще бъдат грантове, разберите, безвъзмезно финансиране за фирми, хора, региони, общини, кметове и прочие. И 250 милиарда ще бъдат заеми. Какво ще бъде конкретното съотношение за всяка една държава? Се преценява спрямо нейните потребности. Но така или е иначе, че това са средства, които тегли Европейската комисия от името на всички държави, членки, и няма как Холандия да плаща български дълг или обратното. Аз знам, че много от тези колеги в тези държави са а, а, скептично настроени към кохизионната политика, но ще им напомня, че зелената сделка не спаси човешки животи по време на тази криза, направи го кохизионната политика. Така че аз не виждам повод за притеснение още повече, че никой няма да носи чуждите дългове. Или се спасяваме по заедно в тази криза, или ще си заминем по-отделно. Европейския съюз създаде очаквания от хората, че трябва да даде помощ. Хората виждат в това смисъла на Европейския съюз. Ние не можем да обърнем гръб и да кажем, ами не, не, вие се оправите сами. Абсурдно е. Добава пак, има един критерий. Какво се случи, вие сте проследили в последния момент. Въпросът беше в критерия. Критерия е колко е пострадала една страна от а, пандемията, като включително в критерията е включено колко човека са починали от COVID-19. А с Божията помощ у нас малцина си отидоха от COVID-19. Но това може и да ни превърне в здравни отличници и на практика в финансови и економически аутсайдери. Защото Франция, Испания, Великобритания, там починаха много хора. Позволете ми да отворя една скоба и да отговоря тук като баща, като син, а не като евродепутат. Моето семейство живее в България. И аз съм спокоен, че по време на тази криза те бяха тук с грижата на хора, които спасиха потенциално хиляди животи и може би на някои в това студио в момента. Няма как да накажем една страна заради това, че се е справила добре. Но вие знаете, че има такава опция и такава вероятно съществува. Има такъв модел. Най-малко воде... починали и най-малко пострадали. Сигурно това ще има отношение към начина по който се разпределят средствата, но както ви казах, България ще е на второ място по получени средства по този план, така че тежестта на това няма да бъде толкова голяма. По-скоро очакваме да видим колко ще бъде щетата за економиката. Това ще има значение за отпускането на средствата, защото, за съжаление, с пари не можем да откупим живота на хората и да ги върнем обратно. Но с пари и агресивна инвестиция в предприятията и в економиката може да я дигнем отново. Да, но въпросът е, че този критерий. Как да кажа, е поставен на масата. И разбира се, съотношението между а, пострадалите хора у нас и това в някои други страни е огромно. Смятате ли, че това все пак ще се отрази? А вие помните а, как Италия заплашваше, че ще напусне, защото не е получила никаква помощ, че там масово умират хора. Може ли това, че у нас оцеляхме сравнително прилично и без големи загуби, да се окаже наш проблем? Имам ли вашето разрешение да бъда политически некоректен до края на разговора? Абсолютно, непрекъснато го правете. Аксу... Супер. Вероятно в момента има мой колега от някоя държава, която беше тежко засегната по отношение на загубени човешки животи и заразени пациенти с COVID. Който в подобно студио казва, искам това да е водещия принцип, да. защото нашата държава беше много пострадала и ние и трябва с... да получим най-много помощ. Предполагам, че го говори. Да, само, че това не може да бъде единствения критерий. Защото означава, че държави като нашата, които първи въведоха мерки, които спасиха хиляди животи, които не позволиха на, на, на тази зараза да се разпространи с хората. А, не позволиха хора да погинат толкова много от нея, не може да бъде наказана за това, че е била адекватна. Е, това ми беше въпроса. Да бъде. Ще бъдем ли наказани за това, че у нас оцеляхме повече и по-малко умряха? И краткият и честен отговор е не. Защото, пак казвам, България на второ място след Харватия по а, получени евентуално средства от а, този фонд на база брутен вътрешен продукт. Но това предстои да видим, нали така? Трябва да бъде одобрено. Да, трябва да бъде одобрено. В Европейския парламент, проч... в Европейския съвет, там ще разгледаме детайлите. Моята лична позиция е, че не трябва да използваме а, бърза процедура за приемането на, точно на този пакет, защото много внимателно трябва да видим толкова много пари, как ще бъдат теглини, къде точно ще отидат, кой ще ги управлява и аз искам Европейския парламент да може да ги контролира. Чрез тези 705 евродепутата, които кой хората кой си Ще може ли да ги контролира според вас? Всеки е добре дошъл включително... Не, не, аз питам чисто институционално. Не е така. Сега се сетих кой може да контролира, ако види, че има злоупотреби. Нали имаме европейски прокурор? Може ли? Европейския прокурор има право да съблюдава, да разследва това как се използват европейските средства, така че включително, включително и тези. Тези, които са част от многодишната финансова рамка, няма да бъде проблем нито за ОЛАФ, нито за Европейската сметна палата или Европейския прокурор да ги провери. Финален, И това е въпрос. Добре. Финален въпрос, много бърз отговор. А предупреждението или, как да кажа, мнението на Европейската централна банка, че може да има много други страни, които ще напуснат еврозоната, към която ние се стремим в момента? Европейски страни да напуснат да, еврозоната? Да. А, на мен ми се струва малко прибързано това. Видя... Европейската централна банка. Разбирам, предполагам, че има смисъл за това изказване. То е насочено към определени държави Име. членки, които имат някои свои планове, но само ще кажа, че последния път, когато Гърция имаше дългова криза и от банкоматите можеше да се тегли само по 20 евро на ден, това, което я спаси и извади економиката и че беше именно част от еврозоната. Благодаря ви за този разговор.